Какво правиш? А какво ме всеки път викаш? Може ли да спреш да викаш? Поне един път ми кажи, тате, без да викаш. Направо виж какво стана. Ама, Тате, чакай сега. Искам да тестваме сега, да го кажеш малко по-спокойно. Давай да чуем. Татенце. А ти сега какво прикараш ме сега? Сега пак ми шептиш, ти верно ме там справи с мене. Право вече нямам думи. Тате. Чудесно, имам цял ден да те чакам. Прави си майтапите. Тате! О, тате. Тата. Не. Тате. Не. Ти сериозно ли? Тата. Това не помага да ти кажа. Добре. Тате. Ето, че можем да говори спокойно. Браво. Кажи сега. Тате, мама се опитва да се свържи с теб от 20 минути, защото преди 20 минути е трябвало да вземеш Микаела от училище и тя в момента е на двора с госпожата и те чака. Как съм ти изключил светла на телефона? Мале, имам 20 въпроса опазвания. Да, точно така. Майка ти направо ще ме убие. Ти що ми каза по-бързо, бе? Какво значи, гъни, как ми губиш времето от таткосване? Бързо, че тръгвам, тръгни.